Варна е град с изключително богата културно-историческа среда. Хилядолетната история е оставила множество следи, вплетени в градската структура, които разкриват богатствата на предшестващите ни цивилизации. В администрацията, по документи, в града съществуват 779 недвижими културни ценности. Много от тях вече не съществуват, а голяма част от останалите са сериозно застрашени. Рисковите фактори са различни – административни нередности, безстопанственост или умишлено причиняване на щети. Според Световната нормативна база, най-застрашаващи културното наследство са природните фактори, катаклизми, както и човешката дейност, изразяваща се във военни конфликти, масов туризъм, замърсяване, експанзия на инфраструктурата и застрояване. В България обаче рисковите фактори имат различна степенуваност. Като звено, което следва да работи за опазването, натоварено с най-големите отговорности и задължения, е административната система с нейните различни експертни и оперативни структури. Крайно недостатъчните кадри, липсата на децентрализация в дейността, неефективната нормативна база, както и неактуалната информация относно обектите възпрепятстват из основи практиката по опазване на недвижимото културно наследство. Задължителните процедури, описани в Закона за културното наследство в сила от 2009 година, днес 14 години по-късно, все още не са изпълнени от държавната администрация. Част от тях са предоставянето на окончателни статути на обектите, въвеждането на режими за опазването им, както и създаване на дигитални регистри. Останалите рискови фактори в България отново са свързани с човешката дейност. От една страна е презастрояването, а от друга липсата на обща концепция и утвърдени градоустройствени планове за зони с наличие на недвижими културни ценности. Ето и един красноречив пример за това. В момента се намираме на манастирски комплекс Карачетеке. Обектът е открит в началото на 20 век от Карл Шкорпил. През годините е поручван на парче предимно, даже не предимно, и изцяло на парче си е поручван. Обектът е в такова състояние, защото няма план за поручването и социализирането и създаването на един обект, който има огромен културен и туристически потенциал за държавата. Аз съм поручвал обекта от 2013 година, съм работил по него първо като студент по архитектура. Това ми беше разработка на дипломната работа. След това и вече в практиката си като реализиран архитект, като обект в практиката ми по опазване на културно наследство, и смея да твърда, че тук няма ограничения, т.е. тук просто въображението е граница. Може да се направят най-различни интересни неща, не само, както казах, не само заради културното значение, но и чисто заради географското и туристическото място. От 2019 година Археологическия музей Варна предприеха действия по социализация, реставрация и адаптация на обекта, но заради предимно административни пречки 4 години в момента нищо не се случва, просто се чакат разни процедури, които могат да отнемат много по-малко време според мен. Най-големият риск е да се загуби автентичния културен слой на средата. Това е най-опасното. С времето, когато е изложено на атмосферните влияния, на най-различни маниарски, най-различни пък други, дори просто дори и на младежи, които идват тук да си палят огън, просто от незнание разрушават се камъни, носят се, дърпат се, влачат се и се губи автентичен слой, който може след това никога не се възстанови реално. Възможностите за предотвратяване на риска в България са ограничени. Превенцията, разбира се, е най-ефективното решение, при което се изискват най-малко физически и икономически усилия и се запазва автентичността в най-висока степен. Изразява се в регулярна поддръжка на добро техническо състояние на обектите. Стигне ли се до наложителна намеса, то възможностите за финансиране се свеждат до една единствена национална програма с ограничени възможности и приоритет за обекти от национално значение. Съществуват и единични европрограми, но те имат специфични изисквания и се отнасят основно за обекти с обществена функция. На собствениците остава да осигурят собствено финансиране, тъй като в България не съществуват регионални програми, обществени фондове или какъвто и да е вид целево финансиране за обекти на недвижимото културно наследство. Всеки от рисковите фактори има своето конкретно решение. Превенцията, ефективното прилагане на законите и спазването на нормативните срокове, както и осъвременяването на начина на администриране на обектите недвижимо културно наследство, следва да са основна цел на националната ни система по опазване. Какво рискуваме да загубим?
Рискуваме да загубим един ресурс, който непрестанно повишава своята стойност. Ресурс за градско развитие, за културно взаимодействие, както и за научен напредък. Ресурс, който всички ние като общество сме длъжни да опазим за бъдещите поколения.